Казвам се Николинка Сълва, като бях ученичка в първа езикова гимназия. Какво означава за теб това признание? Ами, за мен това признание означава, че за наистина някой, и не само някой, но и много хора вече оказват внимание на учениците, които наистина учат, защото някак си в пространството толкова не се обръща внимание на това колко много всъщност изисква това да постигнеш нещо такова и да те признаят за това е много приятно усещане. Какво ти струваше това през годините? Ами, на първо място много време, тъй като подготовката по всичко изисква много от свободното време, което намалява все повече. Особено към края вече не излизах толкова с приятели, не ходих примерно на кино, което нещо, което много обичам да правя. И основно време и усилия изисква много. Учене, но все пак това не може да бъде всичко в живота на един млад човек. Какви са твоите странични интереси, хобита? Ами, много, обичам много да чета, също опитвам се да пиша. Имам като цялостна, вече според мен цялостна идея за книга, която се надявам някой ден да успея да издам, което се повлияе от това, че и баща ми също пише и така в свободното си време и аз се опитвам да пиша. Гледам много филми, сериали, така. Един основен и важен етап в твоя живот вече е зад гърба ти. Какво следва от тук нататък за теб? Ами от тук нататък следва да продължа образованието си с медицина в Медицинския университет Варна, което беше една мечта доста дълго време, 2-3 години. Нали? Това беше като единственото нещо, за което си мечтах така да се случи. В момента, в който се сбъдна, наистина бях много щастлива. Вече съм записана студентка и се надявам да успея да се реализирам успешно. Трябва ли и заслужава ли си човек да първите 12 години от образованието си наистина да вложи всичко от себе си? Ами, според мен се заслужава. Не само заради това, че може да те наградят с нещо или не, но и за лично удовлетворение, че си успял да постигнеш най-доброто възможно от себе си. Човек през целия си живот се учи, разбира се, но знанието, основата, в която се пожа в училище, е много важно за да откриеш други странични интереси или да намериш своето призвание. По това, според мен, се заслужава наистина човек да учи, да се занимава с каквото му харесва, но и също време се опита да бъде добър във всички възможни сфери, в които може. Благодаря ти, успех и добре дошла в голямото семейство на Медицинския университет Варна. Благодаря ви много.